أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat Saad разказах за него. Hazrat Saad с пророка саллаллаху алейхи ва саллям в битката Бадър, Ухуд, Хандак и Худайбия, Хайбер и победа на Мека. Във всичките битки той беше с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Той беше от тези последователи, които хвърлиха най-хубаво стрелиха. Саад каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям в битката Бари, той с пророка саллаллаху алейхи ва саллям или Тала или Саад нямаше никой друг. Саад с пророка саллаллаху алейхи ва саллям, разказвайки за битките, че ние с пророка саллаллаху алейхи ва саллям излязохме за битката и беше такова положение, че нямахме нищо да ядем, освен ние, че всеки от нас така правиха, както камилите изпражени правиха. В друга традиция пише, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, че имаше едно дърво с короните. Саад беше първият човек, който в пътя на Бога воюваше и уби един човек, който хвърли първи път в пътя на Бога. И това е разказано от Убайда бин Харис в Рабиул Аввал в 2 хиджри. Една битка беше, който срия Убайда бин Харис беше, разказвайки в книгата Сират Хатамун Набиин. Мирза Башир Ахмад Саиб каза, преди разказах това, но тук също искам да ви разказвам. В началото на Рабиул Аввал пророк саллаллаху алейхи ва саллям на своя една близък роднина Убайда бин Харис Муталаби, той беше глава 60 войници, изпрати с него от мухаджирин. Тази война беше, че да спират нападенията на курайшите. Когато Убайда бин Харис и неговия и приятелите му, пътувайки малко, Саниятул Мара в Мека и Медина беше едно място. Преселвайки пророк саллаллаху алейхи ва саллям мина оттам, когато пристигнаха на това място, какво гледат, че двама курайшите и с Икрима бин Абу Джахл, те стоят там, двете групи станаха там и стрелиха по един на друг, но неверниците, имайки страх, че мусулманите ще имат помощ след тях, затова те не воюваха
и мусулманите не отидоха за тях. От неверниците двама човека, Хазрат Микдад бин Амр и Хазрат Утба бин Ризван, излязайки от войниците на Икрима бин Абу Джахл, пристигнаха до мусулманите. Те излязоха за това, че когато има възможността да се отиват при мусулманите, те имаха и страх, не можаха да вършат преди това. Джамадил Ула 2 хиджри, пророк саллаллаху алейхи ва саллям, Саад бин Аби Вакас с 8 мухаджирин, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साद बिन अबी वकास को 8 मुहाजिरीन правейки глава за Курайшите, изпрати към Хора. Това е също едно място до Джофа, 8 मुहाजिरीन के दस्ता पर अमीर मुकर्रर फरमाकर но те нямаха करार मुकाम की तरफ रवाना враговете там. करार भी हिजाज में И Сария Абдулла бин Джахаш разказват Джамадул Ахир 2 хиджри. В тази битка за Саад беше. फिर सरिया हजरत अब्दुल्ला बिन जाश का जिक्र है И разказах това преди, हुआ था но ये सरिया в книгата Хатмун Набиджин और искам да разказвам накратко. मैं पहले इस्तफा कर चुका हूँ लेकिन Пророк саллаллаху алейхи ва саллям искал, सैयद खादिम नबीयीन के हवाले से че на Курайшите यहाँ отблизо да знаят, कर देता हूँ че всичките важни и вести да пристигнат कि कुरैश и Медина да бъде спазен от веднъж нападението. Затова пророк саллаллаху алейхи ва саллям 8 мухаджирин приготвил една партия и имаха такива хора в тази партия, които имаха от различните племена на Курайш. वसल्लम ने 8 मुहाजिरीन की एक पार्टी तैयार की और मसलियतन इस पार्टी में ऐसे आदमियों को रखा Че за Курайшите, че те да имат новини от тях и в тази партия пророк саллаллаху алейхи ва саллям на своя брат Хазрат Абдулла бин Джахаш от Лейла, брат Лейла го изпратейки тази Сария, не каза на глава, че къде ще изпратят на него. И казват на सरिया को रवाना करते हुए इस सरिया казаха, че в има, कि तुम्हें कहाँ और किस वक्त когато ще отива за 2 дни в Медина चलते हुए उनके हाथ में एक и ще подчинявай на това писмо, което ще ти дам. फरमाया कि इस खत में तुम्हारे लिए И след 2 дни пътувайки, मदीने से 2 दिन का सफर तय कर пророк саллаллаху алейхи ва саллям, तो फिर इस खत को खोल कर те отваряйки това писмо гледаха, там пишеше, че в Мека и Таиф 2 दिन की मुसाफत и в долината на Хла отиваш и отивайки там да знаеш за Курайшите и след това посветвай на нас. Най-накрая в писмо също написал, че след когато знаеш тази мисия, ако някой твоя приятел ще откаже и иска да се върне и да позволява на него да се върне. Абдулла होने के बाद и тези हमारा कोई साथी इस पार्टी में शामिल रहने से и съвети дал на своите приятели. Всичките казаха, че ние с радост ще служим. Няма никой ще се върне обратно. След това този джамат иде към долината на Хла. По пътята за Саад бин Аби Вакас и Утба бин Гадван, техните камели, някъде изчезнаха. इसके बाद ये जमात И те търсейки това, отидоха далече от приятелите си. И въпреки търсейки, те не намериха камелите. И останалите 8, те останаха само 6. Те вървяха. और बावजूद बहुत तलाश के Затова Хазрат Мирза Бешир Амсай, един историст, мистер Маргорис, че той със своето знание да има съмнения. Саад бин Аби Вакас и за неговия приятел пише, कि वो अपनी रवायत के че Саад бин Аби Вакас и Утба, че बिना विकास उनके
Имайки това намерение, те отидоха там. Тези, които дадоха своя живот и тяхната всяка случка в живота, показва, че те имаха кураж. И един стана мъченик в Бере Маймуна битката и другия в много битки участвайки победили Ирак. Има такава съмнение и съмнение, само мислейки своите зли мисли. Това е част от мистер Маргулис. И господин Маргулис в своята книга претендира, че аз написах тази книга без съмнение. И малката група на мусулманите пристигна в Накла и започва своята работа. Тези информации, които искаха, и те режиха косата си, че хората да мислят, че те отидоха на умра, да няма съмнение. Те нямаха много време там, че веднъж един карван от Курайш пристигна там, който от Таиф отиваше към Мека. И тези джамати пристигнаха до един на друг срещу. И такава положение стана, че не мислейки, не имайки желание, мусулманите, те решиха, мусулманите, и това беше заповед, но положението беше такава, те решиха, нападайки на карван, или да ги убиват, или да ги правят пленници. Те по името на Бога нападнаха. В резултат един човек беше убит и двама бяха пленници, но не желайки, четвъртия човек изчезна там. И мусулманите не можаха да го хванат. И така те нямаха пълен успех. И след това мусулманите взеха вещите на неверниците и пренеси, и вземайки тези вещи, те се върнаха бързо към Медина. Но пророк саллалаху алейхи ва саллям, когато знаел, че последователи нападнаха на караван, той много се ядоса и каза, в месец Харам не ви позволих да воювате. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза да вземе тези вещи на неверниците. На друга страна курайшите също вдигнаха шум, че мусулманите в месец Харам те воюваха. За този човек, който беше убит, той беше синът на една глава в такава време, техните хора той беше самия беше голям глава, Амр бин Хазрми. В такава време техните хора на неверниците, те пристигнаха в Медина да освободят пленниците си. Асад бин Аби Вакас, Утба бин Разван не се върнаха. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям имаше притеснение за тях. Притеснен беше, че ако курайшите ги хванат, курайшите ще ги убиват. Затова пророк саллаллаху алейхи ва саллям отказа, че докато те няма да се върнат, хора се пристигнат до Медина, тогава ще освободят вашите хора. Те се пристигнаха обратно в Медина и така пророк се освободи. Един човек така действа, когато живееше в Медина, той стана мусулманин. И в Бере Маймуна той стана мъченик. На битката Бадър, преди битката разказвайки, Азам Мирза Бешир в книгата Сир Хатман пише, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям много бързо напредна към Бадър, когато пристигна до Бадър, мислейки за това, което не пише в традициите. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям
че вземайки на Абу Бакър, че напредна от мусулманската войска. Там беше един стар земеделец и говореха за това, че курешите пристигнаха до Бадър. Пророк саллаллаху слушайки това, се върна и настали Хазрат Зубайр бин Авам и Саад бин Аби Вакас ги изпрати да вземат новина, когато те пристигнаха до долината на Бадър. Какво гледат? Че някои хора вземат вода от Мека, от един кладенец, и нападайки на тях, взеха на един слуга и пророк саллаллаху с много мекоста пита, че къде е войската. Той отговори, че там след тази планина. Пророк саллаллаху каза, че колко хора има там във войската. Той каза, много има. Не зная колко са. Пророк саллаллаху каза, че колко камили коля за тях всеки ден. Те казаха 10. Пророк саллаллаху гледайки на последователите каза, че знаем, че те са 1000 човека хора и те бяха толкова. Тази част разказах преди в битката Бадър. За коража на Саад разказват, че в битката Бадър, че Саад въпреки че беше пеша, той воюваше с тези хора, които яздиха срещу него. Затова казваха, че той така воюваше като яздай на коне. Саад бин Вакас беше от тези хора, които в такова положение. До пророка саллаллаху бяха много твърди в битката Ухуд. В битката Ухуд Саад бин Вакас, неговият брат Утба бин Аби Вакас, който от неверниците участва в битката, и той нападна на пророка саллаллаху. И четвъртия халиф така разказа в своя реч, така, че Утба беше този лош човек, който нападайки на пророк саллаллаху, че две зъби той ги прави мъченици и много дълбока рана беше. Саад бин Вакас, брат на Утба, беше от мусулманите. Когато той знаел, че Утба така прави, че той беше много ядосен и каза, че аз така желаях да убивам на своя брат, че нямах желание повече от това. Два пъти, че в линиите на враговете отидох, че да убивам на своите ръце, но той гледайки на мен отиваше далеч, като лесиса отива. Когато третия път и исках да пристигам до него, пророк саллаллаху с обич каза на мен, о човека на Бога, искаш да стане мъченик? Когато пророк саллаллаху спира на мен, аз спирах. В битката Ухуд, когато пророк саллаллаху до него бяха само няколко твърди последователи, тогава Саад бин Аби Вакас, Саад за Баширам се пише, че Саад бин Аби Вакас, него пророк саллаллаху даваше на него стрелици и той стреляше към враговете. Един път пророк саллаллаху каза на Саад, че да дадеш живот на моя майка и баща си, стреляй. И със Саад до края на живота си, той с гордостта казваше тези думи на пророка. В една традиция пише, че Саад бин Вакас каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям в битката Ухуд, извадейки стрелици и каза да на мен, и каза, че хвърли стреляй тези със своя лък. Али каза,
че аз освен за Саад бин Аби Вакас, пророк саллаллаху каза, че не слушах тази молитва, че моя майка и баща да дадат живот за теб. За Саад в битката Охот каза на Саад, че моя баща и майка да дадат живот на теб. Стреляй. О, силен млад човек, стреляй. Тук искам да разказвам, там има нот, че за Саад и за в история при Зубайр бин Авам, на кого пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, фидака би уми, че моя майка и баща да дадат живот на теб. Това пише в Бухари. В битката от разказвайки случката за Саад каза, че в деня на Охот пророк саллаллаху алейхи ва саллям за него събира за своите родители, कि उतने वैन से बैठे दिन човек, който мусулманите изгаряше огън. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на Саад, че хвърли стреляй на теб, моя баща и майка да дадат живот за теб. नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन यानी हज़रत साद से फरमाया, तीर चलाओ, तुम पर मेरे माँ बाप कुर्बान. За казка, че тези стрелки, че хвърлих на човека, той беше убит. Аз гледах, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям с радост усмихна. В има случка така, че този неверник в историите книги Абан името му хвърли един стрели и това стрели на мумен, така Абан усмихна, тя стана ранена. Хазрат Саад стрели на Абан и това отиде в неговата шия и така той нападна и той стана гол. И така пророк саллаллаху алейхи ва саллям се усмихна. Сей муслим пише, че Нур Фаундейшн, който има, те така преведаха, там има нот, добър нот има, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям тази радост беше за това, че Бог, че един много лош враг беше убит с такава стрелка, като нямаше глава. Саад в битката Охот стрели 1000 стрелки. एक रिवायत में है कि ग़ज़वा उहद के दिन हज़रत साद ने 1000 तीर बरसाए. В Сулх Худайбия, които бяха свидетели, последователите, един от тях беше Саад бин Вакас. В победа на Мека Саад бин Вакас имаше един знаме на мухаджирин, Хаджатул Вада. Саад стана болен, разказвайки това за Саад каза, че в Мека стана болен и пристигна до смъртта си. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям дойде при мен. Аз казах, моя пророк, аз имам много имуществие и имам само една дъщеря. Дали 2/3 да дам по пътя на Бога? Пророк съм каза не. Че половин да дам по пътя на Бога? Пророк съм каза не. Аз казах 1/3 да дам. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза добре, но то е по много повече. След това
ако ще стане това им следва за потомство, че това е добре от това, че ти да оставиш на тях бедни, те да искат от хората. И каквото те харчат, ти ще имаш награда. И също от това, което ти залък оставиш устата на жена си, ще имаш севап от Бога. Сад каза, ако ще останеш зад и тази работа, която вършиш заради радост на Бога, и така Бог ще уличава твоето място и имам и надеждата ти ще бъде жив след мен. И също каза, че народите ще имат полза от теб и някои хора ще имат вреда от теб. В друга традиция пише, че след това пророк саллаллаху алейхи ва саллям се моли, че о мой Бог, за моите последователите, тяхното преселване да даде бъркат и те да не се върнат обратно. И в тази традиция пише, че Саад каза, че когато стана болен, тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям дойде при мен и питал, че дали завещава. Аз казах да. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям колко? Аз казах, че цялото имущество дам по пътя на Бога. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че за децата си какво си оставил. Аз казах, те имат пари. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че 1/10 да завещавай. И така казах. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям даваше отговор. Хазрат Саад искаше да дава повече пари, но пророк саллаллаху алейхи ва саллям посветваше да намалява. Докато тук е пророк саллаллаху алейхи ва саллям 1/3 да правиш завещанието, това е много повече. Тези хора, които имат знание от тази от фиката хора също разказват, че 1/3 не може повече завещанието. Муслим Мауд разилата ланху разказват за това от традициите и също помага за това, че цялите пари да дадеш на хората, това не е заповед на исляма. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че от някои хора дават цялото имущество да дадат по пътя на Бога и след това търсят от хората. Садка е само от пари, които са повече. Че ако ти на своите потомство ще оставиш пари за тях, то е по-хубаво от това, че ти да ги оставиш бедни и те търсят от хората. И така пише в традицията Саад бин Аби Вакас от пророка саллаллаху алейхи ва саллям каза, че 2 сурас да харчи, 2/3 на пророк саллаллаху го забрани. След това каза половин, това пророк саллаллаху каза не. След това каза 1/3, тогава пророк саллаллаху позволи на него. Но също каза, че 1/3 завещанието, то е много повече. Сулусу касир. 1/3 е много повече, че ислям някой хора мислят, че който пари повече има да ги харчете. Това не е от ислямското учение, това е против и традицията на последователите. Имаха такива последователите, които имаха и милиони пари, които дадоха на техните потомства. Саад бин Вакас каза, когато в Мека стана болен, пророк саллаллаху алейхи ва саллям дойде при мен и пророк саллаллаху алейхи ва саллям остави ръка си на гърдите ми. Аз чувствах, че беше ръката студена и каза, пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, отивай при Харис бин Калада, който е брат на Бану Сакиф, той е лекар. Казвай на това, че 7 аджва казура да даде на теб формите аджва от Медина и в тази традиция в Мека
особено каза един човек, че той гледа на Саад и пророк саллаллаху посвети на него, че ако Саад ще почине в Мека, да не пробрегва и на него в Мека, докара в Медина и там той трябва да бъде погребен. Муслим Ауд разилата ранху, разказвайки случка на Саад за лов, че пророк саллаллаху не ловеше самия, но в традициите пише, че той изпратеше човека за лов в една битка. Той вика на Саад бин Вакас и каза, че гледай и то животно, стреляй на това, когато се стреля. Пророк саллаллаху остави своята, че на неговото раме, че той да не стрели на място. А Саад също победи Ирак на битката Хандак. Последователите един път отидоха при пророка саллаллаху и казаха, че там има планина в Хандак, който не може да чупим. Пророк саллаллаху отиде и 3 пъти удари на този камък и всеки път то чупи малко. И пророк саллаллаху висок глас, с висок глас каза Аллаху Акбар, Аллах е велик. И последователите също така зовиха на това място. Пророк саллаллаху каза на един път, че Мадайн гледах, че ние победихме, когато Саад победи това място. В арабите имаха две великите сили, Кисра и Кесър. И Ирак беше в Кисра и Мадин. Имаше тези крепости Мадайн, Касия, Нахаван и Ула. Тези битки Саад бин Аби Вакас беше глава за тези битки. Мадайн казват в Карак от Будан малко до реката Даджла има там този град. Там имаха много градове. Затова хората казаха Мадайн, че много градове. Кация. Това също е един град от Ирак, където мусулманите и фарсите имаше много известна война, който е войската Кация, като е известен. Сега град Кация от Куфа 15 мили има. Нахаванд сега е в един град в Иран, в Суба Хамдан. До Хамдан 70 км има. Джалула в Ирак има град, като реката Даджла и Йемен. На страна на Даджла има. Тук мусулмани и фарсите имаха война. И Джахула има за това място. Този и град беше пълен с мъртвите ирани. И мусулманът искаше да нападне. Ираните много притесняваха на мусулманите. Аз Абу Бакр позволи на него. Халид бин Валид с една голяма войска изпрати за помощ. Когато от Сирия победа иска помощ от халифа, това Абу Бакр Халид изпрати да помогне на него. Халид бин Валид в Ирак Мусанна каза, че ти си заместник на мен, но когато за Халид отиде там, този, когато Умар стана халиф, пак отново той се обърна внимание към Ирак, Мусанна в различните войни си победи над враговете. Една част Ирак нам беше ирани, когато гледаха, че мусулманите имат сила в победите, в когато техните очи отвориха, те Коран духт, който беше една жена. Истинските яздар на неговото място останаха на нея. Тя събира на всичките сили на Иран против мусулманите. Тя изгара огън срещу мусулманите. Такава прояни
Мусанна отиде далече от границите. А Умар, когато знае тези неща, той изпрати и на мусулманите различни места те да станат срещу Кисра. И арабите имаха една сила и навсякъде мусулманите, приготвяйки себе да живота си, отидоха към Дарул Хилафа. Аз Умар взе съвет от хората и хората казаха, че той стана готов за себе си, но Али другите велики последователи спираха на него. Затова Саид бин Зайд казаха, че той да стане глава. И Абдурман бин Ауф стана и каза, че о амир муминин, аз знае истинския човек за тази войска. Абдурман бин Ауф каза, че Саад бин Аби Вакас. След това всичките хора казаха за Саад бин Вакас е добре. Аз Умар каза за Саад бин Вакас, че той е такъв човек, който има кураж и много добър стрелец. Мусанна, място Зикар, Куфа и Васак, между тях има едно място. 8000 войници бяха с него. Чака се за Саад, че той има смърт. Той почина. Своя брат Азмуанна прави глава на войска. Азмуанна, той се сещна за Саад и даде съобщението на Мусанна. Саад гледа войската си. Бяха 30,000 войници. Той ги поправи на войската. Дясната част и лявата част ги раздели и ги прави до командирите. И така той отиде до Кация. Битката Кация беше в крайно време на 16 хиджри. В невеси бяха повече 200,000. И Ирани бяха Рустам. Грава беше. Саад ги покани за исляма. Азам Мугира бин Шуба го изпрати. Рустам каза, че вие сте бедни хора, че за бедността ви правите това. Ние толкова ще дадем, че вие имате много. А Мугира отговори, че ние на покана на пророк Салам починихме. Ние ги викаме към единия Бог и на неговия пророк Салам. Ако приемете нашата покана, то е добре за вас. Иначе ще има война и сабия и ще реши между вас и нас. Така той се ядосна Рустам. Преди те искаха война. Казаха, че не искаме война, да проповядваме на вас. Но ако вие искате война, тогава ние сме готови. Тогава той се ядосна негото лице. Той каза, калай се в луна и слънцето. В сутрин ще започваме войната и ще убиваме на вас всички с Мугира каза. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Всичките сили има в ръцете на Бога. И казвайки, той се яди на конето си. За Саад има съобщение за Умар, че покани на първо и много известен Азман бин Мади Каран и Ашас бин Кайсканди ги изпрати. Те се срещнаха с Рустам. Къде отивате? Те отговориха, че искам срещу на главата ви Рустам, и те се говориха помежду си. И тези комисия каза, че нашия пророк Салам обещава на нас, че ние ще побеждаваме на вас. Тогава Рустам дал земя, че той е наша земя, вземете на главата си. Аз Умар бин Мади бързо взе в своята скука, че той е фал, че ние ще победим. И тази земя ние ще вземаме. И той пристигна до царя на Иран. Той много се ядосва. Каза, отивайте от мен. Ако вие нямате посланиците, аз ще убивам на вас. След това да заповеда на Рустам, че да дадеш урок на мусулманите. И след
в четвъртък Саад зови 3 пъти и на четвъртия зов Саад беше болен, но започна войната и Касре Узеб там той заповядваше на войниците си, разказвайки тази случка на Муслим Ауд разияллаху анху, каза по времето на Умар, когато внук на Хузур Зажд, когато стана Сар в Ирак срещу мусулманите пари готваха за война, аз Умар за тяхната срещу тях Саад бин Аби Вакас една войска изпрати за Саад за битката. Те отидоха в Касия, полето на Касия и изпрати за това място на Умар Хариса също пише преди това, че да приготвяте война, изпрати един човек, една комисия пари Сари на Иран и покани на тях към исляма. Те, когато има тази заповед, изпрати една комисия към Язаджат, когато тази комисия отиде пари Сари на Иран, Сари Имран каза, че питай на тях, че защо дойдоха, когато те питаха, то Нуман бин Мукаррин стана, той каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям е дошъл, той ни заповядва, че да разпространяваме исляма и всичките хора да поканим към исляма. Затова дойдохме при вас и поканим на вас да станете мусулмани. Язджат се ядоса, каза, че вие сте бедни хора и ако вие сте бедни, затова вие нападнете, толкова храна ще ви дам, че вие целия живот ще ядете. И те започнаха война и той виняваше на мусулманите. Той каза, че така и ще ви дам носията. Вземете тези неща и пак се върнете обратно в държавата си, че тук пазете границите. И аз както искам да вземам тази земя, да взема. Защо станете мъртви, когато имате война с нас? От комисията аз съм Мугира бин Зарара стана. Той каза, че каквото вие разказвате за нас, то е истината. Наистината бяхме бедните хора. И ядохме неправилните неща. И ядахме земи и другите неща. Но Бог ни благословил. И той изпрати своя пророк за нашето напътствие. Ние вярвахме в него и починихме на него. Резултатът е това, че сега има една революция при нас. И тези съботи изчезнаха от нас, за които вие говорите. Сега нямаме алчността. Нашата война започна с вас. И в полето ще решаваме. Това имущество няма да спира на нас. Язджат, когато слуша тези неща, той много се ядоса. Той каза на един служник, вземи малко земя. И когато взеха, той каза на глава на, че ти не искаш от мен нещата. И това вземи само тази част от земята. Този последовател напредва. Той наведа главата си и взе тази земя на главата си. След това бързо и много бързо изчезна от него. И той каза на свои последователи, след днес Саре, да земята си на нас. И така си яздейки те отидоха от там. Саре, когато слушате думи, той притеснен. Той каза, че вземете тази земя обратно. Това не стана добре, че своето ръце дадох земята си на тях. Но до тогава те, изядейки на коне, много далече отидоха. И това стана. Както те казаха, след няколко години, целия Иран мусулманите победиха. Това велика революция, защо имаха мусулманите, защото че учението на Корана даде на тях една революция.
и техните слабости и грехове изчезнаха от тях. И те имаха много добър морал и характер. Чрез това учение и резултат те разпространяваха исляма в света и починявайки учението на исляма, те станаха истинските мусулмани и нямаха страх от светските сили. Нямаха страх. И другата част ще разказвам следващия път. Днес също има джанази, невидими джанази. Първо джанази, госпожа Бушра Сайба, госпожа. Той е в Наза Талим Коран в 25 юли. 66 годишна беше. Тя почина. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. И нямаше възможността да има джанази. Тя беше мусия. Двама синове, един дъщеря тя остави. Бушра Акрам Сайба. Мохамед Акрам Баджва, нейният съпруг, 15 години в Либерия. И като председателка на жените тя беше Либерия. Там беше война. 15 дни. Те бяха при армията арестувани. Мохамед Акрам Баджва се пише, че починали с един мисионер, Акрам Сахиб, 37 години. С много предаността и търпението е прекарват този живот. Особено в Либерия като мисионер. Отидох там. Той беше глава там. 23 години остана там. За проповед и възпитание. Тя беше гостоприемлива. Помагаше за програмите на джамата. Като съдър лежна. Тя служи в Либерия. 15 години тя остана там. Стана много пъти болна с тайфайд. Но много търпение тя стана с мен. Тя възпитава на своите деца с много добър начин. Машалла. Те са свързани с джамата. Един Насур Насир Сайб е принципал и хай скул. 3 години, когато бях сам в Либерия, тя служи на мен. Като деца бях при нея, като малки братия. Нека Бог на нейните деца да получават част от нейните молитви и да продължават да вършат добрини. Allah da прощава на нея. Икбал Ахмад Сахиб, второ Икбал Ахмад Насър Пиркоте, Кронди, зила Хайрпур, 14 юли 2020. Той почина, беше 82 годишен на Левина Раджион. Акбар Ахмад Сахиб е мисионер, неговия син в Буркина Фасо. Той каза, той мукърми Нур Мухаммад Сахиб на Мусим алейхиссалату вассалам беше неговия син, последовател на обещания Мусим алейхиссалату вассалам, последовател и внук на последовател на Мия Пир Мухаммад и мукърм Хафиз Мухаммад Исхак Сахиб, последователи на обещания Мусим алейхиссалату вассалам. Техният внук беше за джамата. Той участваше много повече. Дълго време като сектори мал служи. В Ансарул Азим беше, водеше молитвата. И така и за другите Раби Тфал, като той служи. От детството гледа, че той ставаше пари в една кутия и казваше, че тези пари се събирам за данъка закат, на време да дам по пътя на Бога. С много добър начин проповядваше чрез него. Много добри хора влизаха в джамата, се молеше пред Бога, спазваше молитвите си. Той беше Буркина Фасо.
2016 година дойде в Буркина Фасо и всичките годишни събрания той участвал и зовеше с много сила и имаше спокойствие, защото в Пакистан дълго време няма събрания за джамата. Той имаше яжда за тези събрания. Той състави жена Бешира Бегам, госпожа Бешира Бегам, 3 синове и 3 дъщери състави. Амир Мишнича Буркина Фасо пише, че той не може да говореше в Буркина Фасо, когато дойде. Там има френски език, но всеки разбираше неговия обич. Той отнася се толкова обич, че всеки обичаше на него. Това местните хора много хубаво разказва след смъртта му на него. Той каза, че нашия национален секретар Ришад Буркина Сахиб, негова снимка дал Равишер, каза, че имах среща с него. Гледах, че той е един велик Ахмади. Нека Бог да прощава на него и неговото потомство да получават неговите молитви. Неговия син, той не може да участва в джаназе, който е мисионер. Трето джаназе, Гулам Фатма Фемида, съпруга на Мохаммад Ибрахим Сахиб, Джулия Джата, Зила Котли, Кашмир. 18 юли тя почина, 72 годишна беше. Беше много болна и почина и на лилlah и на илайхи раджиун. В 1944 година баща и прави бед, Нек Мохаммад Салих хан. Преди бед той гледа в съня, че се срещна с един Божия човек, когато гледа и се срещна с него, прегърна с него. Той каза, Кале хан, кога ще дойдеш при мен? Кале хан каза, че аз съм при вас. Един човек, когато гледа снимка на втория халиф, той каза, че той Божия човек гледа в съня. И така той с писмото пише своя бед. След неговия бед, неговата жена каза, че аз също искам моя бед, тя също прави бед. Двама съпруги спората бяха предаността. Декния дъщеря Фемида, тя беше възпитана много хубаво. 5 молитви спазваше, тахаджуд молитва спазваше, рецитира се всеки ден Корана на своите деца, че пред нощта тя плачеше пред Бога, се молеше за петъчна молитва, когато беше позволение, тя отиваше един час преди в джамията и се молеше там. И много търпелива беше и куражлива беше нейния съпруг. В 65-та година 71 стана пленник. Преди дълго време тя нямаше новина дали той е жив. Тя мислеше, че той е мъченик. И също се молиха невидимо джаназе. Но въпреки тя имаше сила, че мъж е жив, той ще се върне. И Бог благослови и той се върна обратно жив. Тя изостави мъж, господин Мохаммад Ибрахим, 4 синове и 2 дъщери остана назад. 3 синове са мисионери. Мохаммад Джавид в Замбия като мисионер служи. На майката почина, той не може да отиде в Пакистан. Нека Бог да прощава на нея и увеличава нейното място в рая. Нейните деца да продължават да вършат нейните добрини. Мохаммад Аснвар Сахиб Хайдрабади, който членуваше в джаназе 22 юли почина и на илайхи раджиун. В неговото семейство, него дядо Шейх Рауф Ахмад Сахиб стана първи Ахмади и него Мохаммад Ахмад Сахиб
с двама синове, Анвар и Муджид Мусахиб, и ги изпрати да учат в Кадиян. В Кадиян на Минатул Масих той зовеше азан. Мухаммад Мусахиб в началото до втория халиф беше. След партишн дойде в Рава. На това третия халиф с него, като шофьор работеше с него. След това той свърши учението си, взе диплома. След това МА в Урду Исламият, дебют в Талим Ислам коледж. Дълго време той служи. Той служи в този коледж. 73 до 76 година в Гамбия отиде и 78 до 86 година в коледжа за момичета беше. Пак се върна в Пакистан. Той 4 синове, 2 дъщери, всички са женени, мъжени. Наиб Садър беше за Сабор Германия. Едитор беше за Джамаат Германия. Нейна дъщеря Амтул Маджид Сайба каза, негова дъщеря, че той много се молеше, намаз, Коран и постия. Това беше за неговия живот. И така той посветваше на своите деца. Нека Бог да прощава на него. И последно джаназе господин Сани Аласан Алджаби Саб от Сирия. 30 юли. Той почина 92 годишен беше и на лилахи и на лилахи раджун. Дъщеря Лубна Джаби и внучка Джова Саби, който е съпруга на доктор Тайр Саба, живее тук в ЮК. Текста Слим Джаби Сахиб. Декември 1928 година в Дамишк той се роди. 18 години, че той от един земеделец, който беше Ахмади, господин Захид Сахиб, Джайб Сахиб се моли на Бога в Сания. Той гледа на обещания Мусия алейхи салам и в Санията прави бед. Тято в Захиб го дал учението на философията на Ислама книга. Там гледайки снимка на тази книга, той е на глава на Сирия. Мунир Хасни отиде при него и прави бед. От семейството баща и бяха врагове, но той много беше търпелив. След това той отиде в Пакистан. По времето на втория халиф, там е Муслим Мауд разилата ланху. 6 години той прекарва в Рава и взе религиозно учение, учи урду език. А Муслим Мауд каза, в Пакистан той се мъжи, ожени и Хазур рецитира неговия ника. Неговата жена беше пакистаника и внучка Иба Джаби Сайба пише, нашия дядо винаги подсветваше и даваше време на нас да възпитава на нас и за духовността той даваше зор. Неговата жена беше починала няколко години, 6 деца той имаше, един син лекар, неймо Джаби Сайб, преди няколко години и взеха враговете. До сега няма новина. Масим Джаби в Поланд има. Иба, той е баща на Иба Джаби. 2 дъщери и 2 синове в Сирия. Иба Джаби се висела тук. Служи на джамата, особено в леджанати да много хубави свети и работи. Билал Тахир тук също превежда книгата, тя помага на него. Нека Бог да даде беркат в тяхната предаността и да увеличава тяхната вяра. Дъщеря му Лубна Абдул Кабир Алджаби пише, че забраняваше на нас от лошите традиции и посветваше да проповядваме, помагаше на бедните. В Сирия и Лебнан много хора правиха бед чрез него и християни бяха също от тях. Тя каза, последно завещание беше, че са халифата бъдат свързани
и да подчинявате съвети на халифа, проповядвате винаги и винаги да се молите и за истината винаги да бъдете коражливи. Садът Джамаат Лебнан Умар Алам пише с Ахмадия. Салим Аджаби Саб четах неговите книги, че Махди е дошъл. Там той пишеше Махди е дошъл. Когато четохме всичките книги, след това той каза, че обещания Масих алейхи салам за неговия джамаат и каза, че правете бейт. Това беше неговия начин, че не, но то така проведваше и много хора чрез него станаха Ахмади. Казах, че оставете моите книги, четете на книгите на обещания Месия и неговите халифи и литература на джамаат четете. След това каза, че ние приятелите, които бяхме в Лебнан, чрез него правихме бейт. И тази добрина винаги ще помним от него. И сме благодарни на него и се молим за него. И Кадър Сахиб, който е сирин, живее в Канада, той каза, че бях предател за един локален джамаат. Много пъти и се срещнах с Джаби Сахиб. Когато разказвам за халифа, той винаги казваше, че им желание да почина в краката на халифа. Анджам Парвез Сахиб и Мубалик тогава арабски деск. Когато казахме по името на халифа на него, винаги починяваше и казваше, че каквото система на джамаата ще казва на мен, ще починявам. 2011 година от Сирия дойде в годишно събрание Великобритания. Каза, че тук да дам своя живот в краката на халифа, това е много велико нещо за мен. Джаби Сахиб, много хора приеха Ахмадия джамаат чрез него и много от тях имат преданост и са свързани. И те написаха писма на мен, че те много учиха от него. И казаха, Джаби Сахиб каза, че Мазмалана Гулам Расул Раджи каза, моя книга да преведе Хаяте Кудси на арабски език. Те арабите знаят, че как бяха последователи на обещания Месия. Тия преведе тази книга на арабски език. Той беше неговия азаб. Той знаеше урду и говореше урду, персийски език. Учи. 2005 година, когато отидох в Кадиян годишно събрание, той се срещна с мен там, но с преданост с имена в Великобритания. Той дойде в годишно събрание тока и с много преданост каза, че аз вярвам в халиф, система на халафат и починявам, съвършено починявам. Да се молите, да бъда свързан винаги с халифа. Нека Бог да даде възможност на неговото потомство, те да бъдат свързани с джамаата и халифа, да прощава на него, да бъде милосърден с него. След петичната молитва, както ви казах, преди не казах, след петичната молитва и за всичките ще невидимо джаназе ще рецитирам. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر